Искаш ли жена с ценности, такава, която не е била с десетки мъже? Повечето мъже са убедени, че са намерили жената, за която искат да се оженят. Да, тя може да е сладка, невинна, да те кара да се чувстваш като единствения мъж на света. Всичко изглежда перфектно, докато реалността не те удари и не откриеш миналото й, което не съответства на невинния и образ. Много мъже се опитват да се самозалъжат, че това не ги притеснява. Повтарят си, че миналото си е минало, или използват класическия аргумент «харесвам жени с опит, братле». Но истината е, че дълбоко в себе си никой мъж с гордост и самоуважение не иска да бъде последният в дълга редица. Опитът, за който говорят като за някакъв знак на достоинство, всъщност е просто доказателство, че е била с много мъже. Не бъди като тях, закалещен в реалност, която не можеш да приемеш. Някои от тях вече са представили жената на семейството си, дори са създали деца с нея. Твърде далеч са, за да признаят истината. Не позволявай това да се случи и на теб.